Специална новогодишна екскурзионна програма на Emerald и Old Egypt в Шарм ел Шейх. На 30 декември и на 2 януари имате възможност да посетите Кайро с самолет. Ще посетите Старият египетски исторически музей, където ще се запознаете с множество артефакти от Древен Египет. В цената е включен и билет за посещение на стаята на Тутанкамон, където ще може да видите част от богатствата, намерени в гробницата му, вестното, от които е 11-килограмовата златна маска. След това ще се насладите на разходка с лодка по река Нил. Включеният обяд е в ресторант в района на Гиза, като изхранването е на шведска маса. Екскурзията завършва с посещение на пирамидите и Сфинксът. За вашето пълноценно изживяване цялата програма в Кайро се води от египтянин, който е египтолог и ще ви запознава с историята на нашия роден език, а именно български.